Йоан 10 глава, 10 стих. Вие как наричате щастие? Щастие как беше? Срекен. Ама как е щастие точно? Щастие. Срекя. Срекя. Всеки се стреми към щастието, към срека, да бъде срекен. Всеки иска. Един автор казва, че и целия си живот да използваме, да търсим щастието, да станем срекен, ще изгубим живота си без да намерим щастието. Това верно е, съгласни ли сте? Къде е щастието? Щастието винаги е една крачка по-нататък. И ти пак се стремиш, но щастието винаги ти се изплъзва. Но, продължава той, ако ние употребим живота си, за да служим на хората, щастието само ще ни намери. Как ще го кажем това? Щастието само ще ни намери. Исус Христос го каза много по-кратко, много по-ясно. Йоан 10 глава 10 стих. Крадецът идва само да открадне, да заколи, да погуби. Аз дойдох, за да имат живот и да го имат изобилно. Кой от вас знае, някой от вас знае ли думата щастие, срекен, има ли го в Библията? Някъде. Това библейска дума ли? Има ли щастие в Библията? Да или не? Да или не? Не. Коя е библейската дума, библейския еквивалент за щастие? Блажен, точно така. Блажен. Блажени чистите по сърце, блажени милостивите. Блажен. Това е повече от човешкото щастие. Защото нашето щастие, имам пари, щастлив съм. Нямам пари, нещастен съм. Нова кола, щастлив съм. Някой ми удари колата, вече не съм щастлив. Жена ми се усмихва, щастлив съм. Не ми се усмихва, караме да измия чиниите, не съм щастлив. Блаженството, което Бог ни дава, изобилният живот, е нещо много различно. Нещо много по-дълбоко и по-красиво. Кога започваме да мислим за смисъла на живота? Дали живота е вреден, не е ли вреден? Когато се сблъскаме и когато се срещнем с фактите на краткостта на живота. Скоро изпратихме в Англия млад човек, отиде си от рак. Ето и вие изпратите метели, се казваше. Постоянно хора се отиват, млади и стари. И когато се срещнем с тези опитности, ни си казваме, животът е много кратък. Няма време, животът е много кратък. Времето тече еднопосочно, като еднопосочните магистрали и никога не се връща назад. Колелото на живота никога не се връща назад. Това прави всяка възможност уникална, неповторима. Когато Бог има своето разписание за нашия живот, Бог има нашето разписание. И Бог ни го дава, Бог ни го изпраща. Той ни дава своето разписание. Ние имаме две възможности да реагираме на Божието разписание. Първата възможност да приемем Неговото разписание, да приемем Неговата воля, да направим всичко, за да синхронизираме живота си с Неговата воля. Това още докато сме тук на тази земя ще донесе дълбоко удовлетворение. Имате ли така дума? Да бъдеш доволен, да бъдеш удовлетворен за това, че живееш с Божията воля? И от това има много добри резултати, има дивиденти, вечния живот. Коя е крайната цел на нашия живот? На нашия земен живот? Коя е крайната цел? Искам верен отговор. Царство небесно, вечен живот, това са правилни отговори, но не най-добри отговори. Да бъдем спасени, това е синоним на Божието царство и на спасението. Това е целта или това е резултата? Богоподобие, да отразиш Бога, да отразя Бога, да живея като Христос. Това е целта. Онова е резултата. Но аз приемам вашия отговор. Казваме, коя е целта, вечното спасение, Божието царство. Това е верно, но то е резултата. Това е наградата. Приятели, ние трябва да мислим за това как тук и сега да отразим Неговия характер. За онова не бери грижа. Онова автоматично идва. Защото това е резултата от твоя праведен живот. Така че, когато Бог ми даде своето разписание, един вариант е да кажа, да, Господи, ето изпрати мене. Другият вариант какъв е? Да недоволстваме, да бунтуваме, да си купим билет за Тарсис, вместо за Ниневия, нали? Да избягаме.
Бог ще допуска трудности в нашия живот, да ни завърне, но ако ние не сме съгласни, животът ни ще премине през постоянно вътрешно напрежение, защото знаем, че не изпълняваме Божията воля, съвестта ни ще ни говори. И в края, не знам дали ще има Божие царство, но най-малкото да кажа по-меко, ще има висок риск за нашето спасение, но вероятно и няма да има спасение. В живота на тази земя ние рано или късно стигаме до въпроса, това ли е всичко? И като вярващи хора, като Божии хора, ни пак понякога си казваме, това ли е всичко? Ходя на църква, чета Библията, чета урока, връщам се вкъщи. Изнасям проповед, връщам се вкъщи. Това ли е всичко? Искам да ви кажа в следващите минути за трите най-големи промени в твоя живот. Това, което е най-важно в цялата история на твоя живот, преди още твоя живот да го има на тази земя. Това е нещо, за което Бог ми заповяда да мисля напоследък. Минаха много години от моя живот, без да мисля за това. И то като вярващ човек. Аз съм роден в адвентно семейство. Трето поколение адвентист. Но тези неща не съм ги знаел. Защото Бог има своята воля към този свят на две нива. Неговата универсална воля за света. Какво е това? Това е Божията воля за всички. Не кради, не убивай, вярвай в Христос. Христос е Спасителя. Това е Божията универсална воля. Къде е записана? Божията универсална воля. Това е за всички хора по земята. Но Бог има индивидуална воля за всеки от нас. Лична воля за всеки от нас. Знаеш ли Божията индивидуална воля за себе си? Това е големия въпрос. Това е криминалният въпрос. Много години в живота си аз мислих как да изпълня универсалната воля на Бога. Супер, чудесно. Само че преди да си отидем от тази земя, ние трябва да знаем защо сме били лично аз, лично ти тук и каква е индивидуалната воля на Бога за тебе. И сега искам да ви кажа нещо по този въпрос. Не съм открил Америка, но искам да ви кажа какви са моите размисли и моите вълнения по този въпрос и нещо може да има за вас. Кои са тези три големи промени? Първо, сътворяването. Ами това го знаем. Не, сътворението, сътворяването. Създаването. Как казвате? И Бог, в началото Бог creation. В началото Бог създаде небето и земята. Създаването. Преминаването от несъществуване в съществуване. От непостояние в постояние. От? Непостояние в постояние. От непостояние в постояние. Така ли е? Представи си, имало е време, когато тебе те е нямало. Ти не си бил тук. Освен това, ако ти никога не си се родил, нямаше да има твоята жена ще да бъде някой друг. Освен това, нямаше да ги има твоите деца. Тези прекрасни деца. Нямаше да ги има. Освен това, всичко, което ти харесваш, всичко, което ти мразиш, целият твой свят, който ти си създал, нямаше да го има. Ти нямаше да имаш всички онези радости, разбира се, онези болки. Но това нещо, което си ти, никога нямаше да се появи на тази земя. Мене ме боли душата, само като си помисля за това, че аз можеше никога да не бъда. Съгласни ли сте? Преминаването от непостояние в постояние. Псалом 139, 13 до 17. Защото ти си образувал вътрешностите ми. Псалом 139, 13 до 17. Ако искате, отваряйте текстовете по-добре за вас, ще ги прочетете на македонски. Ти си образувал вътрешностите ми. Обвил си ме в утробата на майка ми. Ще те славя, защото страшно и чудно съм направен. Чудесни са твоите дела и душата ми добре знае това. Костите ми не са били скрити от тебе, когато в тайна съм бил създаван. И в дълбочините на земята ми е давана разнообразната ми форма. И твоите очи видяха неоформеното ми тяло. И внимание! И в твоята книга бяха записани всичките ми определени дни, докато още не съществуваше нито един от тях. И сега.
И колко скъпоценни за мене са тези твои помисли. Какво е помисли? Мисли. Колко скъпоценни за мене са тези твои помисли, Боже. И колко голямо е числото им. На кое? На твоите помисли за мене. Чуваш ли добре? Бог има мисли за тебе. Ти си в Божиите мисли. И още преди да е създал Вселената, защото за Бога времето е без значение. Бог е извън времето. Още преди милиони години, тогава, когато Земята не е съществувала, човешката цивилизация не е съществувала, Бог е планирал да създаде пчеличките и пеперутките, но Той е планирал да създаде тебе с точно тази конфигурация, която си ти. С тези очи, с тази коса, но не само. С тези чувства, с тези потребности. Точно ти. Уникален, неповторим, няма като тебе второ копие в Вселената. От несъществуване, помогни ми пак, непостоене в постоене. Втората голяма промяна. Но нека да ви кажа още малко за творението. Аз не съм биолог, но направих една справка. След оплождането, сперматозоида и яйцеклетката, за 9 месеца ние изграждаме около 26 милиарда клетки до самото раждане. 26 милиарда клетки. По-късно един възрастен индивид вече развива до 37 трилиона клетки. Всяка от тези клетки съдържа генетична информация, знаете, ДНК, веригите на хромозомите. И тази информация, написана на хартия, в книги, ще изглежда така. 500 думи на страница, 600 страници на том, 600 страници, 1000 тома. 500 думи на страница, 600 страници е книгата, 1000 книги. 600 хиляди страници се описва твоя ген. Неповторим. И никой друг няма като тебе. Той специално те е пожелал и това е тайната и величието на твоя живот. Да, Бог е безкрайно велик, Бог е уникален, но сега говоря за тебе. Това е тайната и величието на твоя живот. Ти си нещо уникално. Един автор казва, има два най-велики дни в живота ни. Не ми казвайте раждането и смъртта. Смъртта не е най-великия. Но той каза, има два най-велики дни в живота ни. Първо, деня, когато сме родени. Второ, деня, когато сме разбрали защо. Опа! Когато си роден. Второ, когато разбрах защо. Второ, първото беше сътворение. Второ, пресътворение. Преминаване от съществувание, ние вече съществуваме, в осмислене. Да осмислим живота. Това разбира ли се? Да, осмислене. Тук човечеството се разделя на две големи групи. Едните остават на нивото на физическото съществуване. Да хапнем, да пинем, ако нещо друго интересно има, това е. Яш, пи, утре ще умреш. На физическото ниво. Физиката е важна, знаем, ние всички имаме нужда от... Ние сме зависими от физическите закони. Но някои хора отиват по-дълбоко и те търсят смисъла на съществуването на живота, защото те разбират, че един толкова велик дар като живота не може да не бъде даден с по-далечна цел. Сигурно даден с по-далечна цел. Един автор казва, ако наистина в живота нищо не ни удовлетворява напълно, нищо не ти доставя една пълна 100% радост, това сигурно означава, че ние сме създадени за един друг свят. Съгласни ли сте? Абсолютно. И това е изобилният живот, за който Христос ни говори. Аз ще ви дам изобилен живот. Тук колкото си богат, да си красив, да си известен, винаги има онези моменти, в което ти е горчиво на душата. И този автор казва, ако наистина никога на тази земя не можем да бъдем напълно удовлетворени, това сигурно означава, че сме създадени за един друг свят. Нека да отворим книгата Еклесиаст, 3 глава, 11 стих. Проповедника, да, проповедник, Еклесиаст, 3 глава, 11 стих. Той, Бог, е направил всяко нещо хубаво на времето му и е положил вечността в техните сърца. Без, казва обаче човек, да може да издири всичко. Бог е положил вечността в твоето сърце.
да мислиш за вечните неща. Приятели, спомняте ли си Никодим? Йоан 3 глава. Отива при Исус, започва по правилния начин. Какъв е правилният начин? Мазничко, нали как? С комплимент. Учителю, ние знаем, ти от Бога си дошъл, ти си голяма работа. Христос какво казва, понеже му четеше сърцето? Слушай, дай да не си губим времето в комплименти. На теб ти трябва нов живот. Новорождение. Нов живот. И ако Никодим наистина не се интересуваше това, ще каже, не, аз за друго искам да говоря. Но Никодим отвори и двете очи, като фарове. И Исус продължи да му говори, че човек трябва да се роди духовно. Приятели, ние с вас се родихме вече физически. От несъществуване в съществуване. До сега от съществуване към осмислене. Да разберем защо. Ако ходим на църква и четем Библията и даже изнасяме някой библейски час на нашите приятели, това не е изобилният живот, за който Христос не говори. Трето. Преобразяване. Преминаване от временното към вечното. Да дойде онзи момент, в който почваме да губим интерес към земните неща. Както в началото казахме, нашия дом не е тук. Вие виждали ли сте? Аз никога не съм ходил. Аз съм малко повреден на тема спорт и на тема футбол. Никога не съм ходил на футболен стадион. Вие ходили ли сте? Но най-малко съм гледал какво правят хората на футболен стадион. Сякаш това е края на света. В България имаше на едно световно първенство. Някои хора излязаха, като загуби техния отбор, през балкона си хвалиха телевизорите от 5-ти етаж. Защото телевизора е виновен. Толкова го преживяваме това нещо. На тази земя ние толкова много се вълнуваме от дреболиите, които понякога толкова ни разстройват, после пък толкова ни радват, после пак ни разстройват. Библията ни казва, слушай, има една друга реалност, която трябва да бъде всичко за тебе. Когато дойде онзи ден, когато злото ще приключи, и ние се обърнем назад и видим на видео своя живот, на какво сме се радвали, за какво сме плакали, ще се усмехнем и ще кажем колко е бил добър Бог, че не е обръщал внимание на тези грешки, тези неща. Първо Коринтяни 15 глава Павел казва и тогава ще кажем, къде ти е гробе жилото, къде ти е смърт победата. Това е онзи момент, до който ние всички очакваме, всички мечтаем. Ние сме за малко тук. И ако сме за малко тук, имаме много работа да свършим и трябва да се организираме по-добре. Има един закон на Паркинсън, един американски автор, който гласи така. Работата има това свойство да запълва цялото време, което сме й посветили. Какво означава точно това? Ами аз ще ви го илюстрирам. Работата имала това качество да запълва цялото време, което и определиш. Представете си, знаете, че ще дойде някой войчо от Америка у вас на гости и другия месец на 5 число, на 5 ноември, 5 октомври. И Сузи, имаш време какво да правиш? Да си планираш работата, да си почистиш къщата, да си пребоядисаш апартамента, полека да направиш всичко как? Както трябва, защото ще дойде твоя богат войчо от Америка. Трябва да го посрещнеш достойно. И наближава времето, ти си подготвяш все по-добре, последния ден вече наготвяш хубавата храна и малко преди да дойде да го вземеш от летището, вземаш на душче и отиваш да го посрещнеш. Какво прави работата? Има това свойство да запълни цялото време, което ти определиш. Добре, обаче си направил грешка, той няма да дойде на 5 октомври, обаче днеска следобед ти звъни и казваме, той е утре. Той е утре. Кога ще дойде? Утре. Утре. Аз идвам утре. Ама аз ти бях казал утре. Така ли? Какво правиш работата? Запълва цялото време, което и определим. От днес за утре трябва да направим цялата подготовка. И в този момент ние започваме да мислим за приоритетите. Да, някои неща няма да ги направим. Няма да пребоядисаме апартамента, но ще направим едно хубаво бързо почистване. Ще оправим там оная пукнатина. Ще изпратим Лази да купи нещо на пазара. Бум-бум. И с една пица може да нахраним войчото, обаче той и пристига. И пак ще го посрещнем добре и пак ще се почувства добре. Какво прави работата? Запълва цялото време, което и определим. Сега, ние с вас имаме много време или малко време?
Вие наистина ли вярвате, че има малко време и Христос ще дойде скоро? Вие наистина ли го вярвате? Някои хора тук може да ме лъжат. Ако ние наистина вярваме, че Христос ще дойде скоро, как трябва да го караме? Полека, полека, полека? Или трябва да го правим като за последно? Разбрахме ли се или не? Ако ние вярваме, че Христос ще дойде скоро, как може да имам аз един колега на работа, с който сме от 20 години заедно и си говорим за футбол, и си говорим за коли, и си говорим, ако не сме женени като Саша, за хубави момичета, и така, той още не се ожени. Аз го изповядах сега, докато ми водиш насам. И му казах, че трябва да се ожени преди да стана много умен. Като стане човек много умен, няма да се ожени. Да трябва, докато е малко глупав да се ожени. Нали така? Как може да имам аз един съсед, с който един колега 20 години работи с него и говорим за всичко това. И той знае, че ходи на някаква църква, но не знае нищо повече. Но той не знае, че за мен това е смисъл на живота. Но той не знае, че от това зависи вечната му съдба. И аз никога не съм му казал, слушай, искам да ти кажа нещо сериозно. Ще ми дойдеш на гост, ще им да пием едно чайче някъде, обаче искам да ме слушаш внимателно. Само един път ще ти кажа, но искам да ме слушаш внимателно. Все едно, че е на живот и смърт. Искам да ти кажа какво вярвам аз. Това е най-хубавото нещо в моя живот. Как може да не съм му казал? Значи не вярвам, че Христос ще дойде скоро. Логично ли е? Правилно ли е? Да. И това не го казвам на вас, казвам го и на себе си. Защото мене ме боли, че понякога наистина пропускам някакви златни възможности. Но ето ви какво казва апостол Павел Ефесяни. Ефесяни 5 глава 16 стих. Ефесяни 5 глава 16 стих. Някой иска ли да го прочете, за да ви звучи по-добре? Като използвате благовремието, защото дните са лоши. Някои преводи казват, дните са лукави. Как казвате вие? Зли. Зли. Така е, хубаво е казано. Дните са зли. Времето е малко. Времето е опасно. Времето е трудно. Да ви разкажа едно изкуство. Бях пастор в един град в България и няма да ви казвам името на града и името на човека, защото вие ще разберете по съображение на сигурност. В този град не бях стъпвал никога преди това и в тази църква нямаше добър молитвен дом. Събирахме се в една къща. Получихме някакви пари от един спонсор, събрахме и ние някакви пари и започваме да търсим сграда, за да купим за църква. И аз, нов проповедник там, и отидох в една агенция за недвижими имоти. Нали така го казвате вие? Отиваме на агенция и казвам, добър ден, аз съм пастор на църквата и имаме парички малко, искаме да купим една сграда за нашата църква. Тя каза, до момент ще повикам президента. Повика президента, дойде един симпатичен мъж, костюм. Костюмар казваме, не. Посрещаме, добър ден, как е положението? Така. Имате ли парите? Имам парите. Хайде, сега ще ви покажа някои имоти да изберете и да говорим. Качихме се, обаче той в една такава кола не бях се качвал. Аз обикновен пастор, обикновен човек, някаква много луксозна кола и той почна да ме разкарва из града, голям град. И ми каза, ами тук сега нали, е този комплекс, аз съм го купил за 25 милиона, а пък тук това за 8 милиона, ама малко се излъгах, тук ама ще го махна, това не ме интересува, ама тук с 10 милиона, ама тук с 2 милиона, нали разбирате кой искаш да ми каже? Че той е голяма работа. Той беше милионер наистина. И докато така няколко пъти ходим и оглеждаме и станахме близки, станахме приятели, той ми каза, виж сега, пастор, искам да ти кажа, аз докато вървим, само там искам да ти се изповядам, искам да ти кажа някои работи. Аз съм от бившите тайни служби, комунистическо време. На мен ми стана ясно, що има пари толкова много. И казва, виж, аз съм много грешен. Казвам, не се притеснявай, то всъщност е притеснително, но ние всички сме грешни. И аз съм много грешен. Ама вика, аз съм правил много лоши неща. Да знаеш, има много кръв по ръцете ми. Казвам, не е хубаво, обаче има начин. Има начин. Ами аз каза, да, замислих се, защото 3 пъти ме стреляха, спасяха ми живота, сърцето ми е на 2 см настрани сега и така някакви много животоспасяващи операции, но казва, всеки път оцелявам и си казвам, сигурно, щом оцелявам, може би има някаква сила, която ми пази живота.
и си казах, щом като някой ми пази живота, сигурно трябва да направя нещо. Виждате ли? Работи ли Бог в ума на този човек? Работи. Святия Дух му подсказва правилните мисли. Щом всеки път ме пази, значи нещо има да става с мен. И казва, реших, че трябва да направя нещо, ако има Господ, трябва да направя нещо за него и затова построих един параклис. Как го нарича на македонски? Параклис, малка църква, параклис, дето се молят. Параклис. Аз му казвам, няма лошо за параклиса, това си поискал, това си направил, но има нещо по-важно, което можеш да направиш. И му говорих за покаянието и прощението, за Божията благодат, за любовта на Бога и спасителния план. Това е, което трябва да направиш. Параклиса, окей, обаче дай си сърцето на Бога. Наведи глава и каза, пасторе, не мога. Аз съм много навътре в нещата. Аз съм се оплел много във възела. И му каза тогава, приятелю, колкото и параклиси да направиш. Аз каза, искам да дам и пари на вашата църква. Благодаря ти, но няма нужда, ако ги даваш, за да получиш някаква привилегия пред Бога. Това не ти помага. Само онова ти помага, за което ти казах. Той каза, не мога. Аз съм много далече. След 2 месеца, четох в местния вестник, престрелки между 2 групи, убиха го. Много хубав мъж, сериозен човек, свърши. Какво искам да ви кажа? Бог го е пазил, Бог му е дал правилните мисли и Бог му изпраща един скромен служител в последния момент да му каже, слушай, осъзнай се, има малко време, животът ти има смисъл, ти трябва да направиш нещо. Не мога. Сори. Приятели, трябва да говорим за смисъл на живота не само. Трябва да скочим с цялото си сърце в това, което Бог е планирал за нас. Бог категорично вън от всяко съмнение има план за всеки от нас. Аз не зная вашия живот, както ви казах, и не зная имената ви, но Бог има план за тебе, план за тебе, план за тебе. Всеки план, който Бог има, е велик. Прави ли великият Бог малки планове по 2 см? Прави ли? Може ли Бог да има малки планове? Ние имаме големи планове и малки планове. Но този Бог е неспособен да прави малки планове. Защото един ентомолог, един специалист по насекомите казва, окото на една муха е способно да удиви всеки невярващ. Защото ако правите справка и ще видите как окото на едно насекомо е устроено, какво зрение, какви оптични възможности има, удивително е. Бог никога, дори за най-дребните неща, за атома. Атома е дребен проект или велик проект на Бога? Атома. Велико нещо. Една жива клетка. Велико нещо. Колко повече ти. Ти не можеш да бъдеш, колкото си обикновен човек и колкото и живота ти казва, ти си там въгъла на живота, ти не си интересен. Ти не си интересен. Не, ти си велик, уникален, неповторим план на Бога. Понякога си мислим, че само хора като Мойсей, като Павел, като Йоан Кръстител, Мартин Лутер, Марк Финли са големи планове на Бога. Нищо подобно. Те са големи планове на Бога, но и ти си голям план на Бога. Още нещо. Придвижването към изпълнението на Божия план в живота ни се извършва по пътя на послушанието. А ако не съм послушен на познатата ми Божия воля, Бог няма да ми разкрие повече. Още нещо. Когато се моля Бог да ми разкрие своя план, Бог никога не ми разкрива целия си план наведнъж. Като едно USB, так, преливате го и всичко разбираш. Бог ми разкрива своя план стъпка по стъпка по стъпка. Господи, кажи ми твоя план за моя живот. И Бог ти посочва следващата стъпка. И ако ти я направиш, тогава Бог ти посочва следващата стъпка. Спомните ли си нашия приятел Аврам, патриарха? Бог му каза: добър ден, как си? Здраво, како си? Сега е излез от бащиния си дом. Ама къде ще ходя? Чакай сега, аз нищо не съм ти казал повече. Излез от бащиния си дом. Татковия дом. Татковия дом, да. Излез от татковия дом. Излезе. После Бог му каза: сега по-нататък. След това още една стъпка. И ако видите в Библията, че винаги е така. Винаги е така. Йосиф. Бъди послушен в татковия дом. Послушен в татковия дом. Братята го продадоха. Приятно ли беше? О, не. Понякога Бог, за да ни разкрие своята воля, прави тези неща. Отиде роб. Там послушен. До край. Бог беше с него. Следваща стъпка.
Затвора, още по-зле, съпругата на Петефри. Там беше верен. Но следваща стъпка. Там срещнал тези министри. Помогна им. Следваща стъпка. И накрая Бог го изстреля като с трамплин нагоре. И когато по-късно неговите братя дойдоха за жито и така нататък и се страхуваха сега той да не си отмъсти, знаете, отмъщение. Той ги прегърна и какво каза? Вие намислихте това за зло, но Бог го обърна за добро. Приятели, Господи, кажи ми какъв е твой план за моя живот. Кажи ми. Бог ти казва, ето ти следващата стъпка. Ето ти следващата стъпка. Всеки от нас, който е съгласен да направи следващата стъпка, той ще получи повече. И сега ти казвам нещо, което вярвам с цялото сърце. Тази вечер аз съм сигурен, че Бог има пълна яснота за цялото ти бъдеще и за целия велик проект, който ти трябва да осъществиш до края на живота си. Ти не го виждаш, но Бог го вижда. Твоята и моята задача е да наведа глава и да кажа, Господи, разкри ми твоя план. И Бог казва, окей, супер, ето ти следващата стъпка. Всъщност, нашият живот не трябва да приключи, преди да си свършим работа с следните 3 задачи и след това я ще приключа. 3 неща. Което и да пропуснем от тях, всичко загива. Каквото и да пропуснем от тези 3 задачи, нищо не се получава. Първо, да открия кой е Бог. О, спокойно, ние това вече сме го направили. Нали така си казваме? Ние това вече сме го направили. Това беше много вълнуващо, когато открихме кой е Бог. Но нека да не се радваме толкова много, защото има много хора на тази земя, които вярват, че са открили Бог и, кажете, и въобще нямат представа, че не служат на Бога. Един такъв човек беше Савел. Беше открил Бога, служеше на Бога, но гонеше Христовата църква. Така ли беше? Така беше. Савел. Аз какво казах? Да, Савел. Савле. Добре. Деяния на апостолите, 22 глава, 6 до 8 стих. И когато вървях и приближих Дамаск към Пладне, внезапно блесна от небето голяма светлина около мене. Паднах на земята и чух глас, който ми казва: Савле, Савле, защо ме гониш? Аз отговорих: кой си ти, Господи? Чакай, ти не познаваш ли Господа? Аз съм Исус Назарянин, на който ти гониш. Повече от всичко друго Бог желая да не се разкрие. И аз тази вечер виждам, тук не всички сме адвентисти. Между прочим, има ли някой, който е за първи път на църква тази вечер? Има ли някой от вас гости или приятели тук? Искам специално да го поздравя. Значи всички сме адвентисти, така ли? Да разбирам. И ние считаме, че сме познали Бога, но моля, запитай се в какъв Бог точно вярваш. В какъв Бог точно вярва. Може да сме вегетарианци, може да сме вегани, но понякога си позволяваме да не обичаме ближния. Понякога, Павел какво казва? Внимайте да не се изтребите един друг, нали така казва? Аз вярвам в Бога, обаче аз вярвам ли в истинския, оригиналния Бог на любовта? Вярвам ли този Бог на прощението? Вярвам ли този Бог, който дава втория шанс? Защото ако вярвам, и аз ще дам втори шанс на другия. Така че да, вярвам в Бога, открих кой е Бог, по-скоро Бог ми се откри, обаче наистина ли? Второ, когато Савел разбра, че този, който го спира по пътя е Христос, кой беше втория въпрос, който зададе? И това не е нашата втора задача. Тези два въпроса на Савел много, много важни. Първо, кой си ти, Господи? Второ, 10 стих. И казах: какво да сторя, Господи? Ето го втория въпрос. Кой си ти и какво трябва да направя? И той ми каза: стани и влез в Дамаск, там ще ти каже всичко, което трябва да направиш. Много интересно. Бог в този случай казва много ясно: питай църквата. Ние много пъти искаме да чуем всичко от Бога, но Бог ми каза: отиди при хората. Трябваше Ананий да му каже някои неща, трябваше църквата да му каже някои неща. Бог ни смирява по този начин: не искам с тебе да говоря, от тебе акъл не искам. Аз ще питам Господа. Нали, някои хора казват: аз говорих с Господ, Господ ми внушава. Не. Църквата има много да ни даде. Църквата много има да ни даде. Приятели, ние трябва да изпитваме дълбоко уважение към църквата. Да, в църквата някои неща скърцат. Аз знам, аз много добре знам, аз съм израснал в църквата. Само че всичко в моя живот аз го дължа първо Бог, второ църквата. Аз съм видял в църквата онези духовни великани, които си говореха с Бога, които
знаеха кой е Бог, които ме учиха как да живея, как да вървя по Божия път. Да разбера Божията воля за живота си, индивидуалната Божия воля за живота си. Как? Това е големия въпрос. Това много ме вълнува и пише една книга сега в момента. Още 20% остава, завърша. Как да разбера за себе си? И ще ви кажа накратко. Първо изучавай Библията, универсалната Божия воля. После събери фактите. Информирай се. Не може само с Господ, събери фактите, огледай се да видиш как стоят нещата. Прочети инструкцията. Бъди послушен на това, което вече знаеш, казахме. Бог ще ти разкрие тогава повече. Дръж очите си отворени за нуждите около тебе. Ето аз си. Говорихме. Хубава опитност чухме. Хубаво изкуство. И утре ще чуем. Огледай се какви са нуждите около тебе. И може би това е Божията воля. Може би до сега си мислиш, че си бил добър музикант, добър инженер, добър строител, но може би някъде друга да е Божията воля за тебе. Отидиш, но огледай нуждите и се намеси. Открий дарбите си. Използвай възможностите. Една отворена врата може би е Божията воля за тебе. Провери мотивите си. В Матей 6 глава Христос казва много интересно за фарисеите, че те са получили вече своята награда. Защо? Защото очаквали хората да ги хвалят постоянно. Провери защо го правиш. Пробвай по нов начин. Давам ви така малки правила, как да видим къде е Божията воля за живота ми. Винаги си го правил така. Добре, ама пробвай по нов начин. Може да стане по-добре. Използвай здравия разум. Пробвай в нова област. Посъветвай се с по-мъдри хора, с по-опитни хора. Вярвай в чудеса, но не определяй знаци. Вслушвай се в нашепването на Святия Дух. Довери се на Божия суверенитет, Божията власт. Кои бяха първите две задачи? Да открия кой е Бог. Второ, каква е Божията воля? Каква е Божията воля за мене? Трето и последно, вие ще ми кажете. Първо да открия какъв е Бог, кой е Бог. Второ, коя е Божията воля? Трето, кое? Ама да изпълня Божията воля. Кой е Бог? Какво искаш от мене? И тук спираме. Не. Отиди да изпълниш Божията воля. Вие знаете ли приказката за златната рибка, дето изпълнява 3 желания? Нали? Дето рибаря хвана на златна рибка и там казва 3 желания. В Библията няма златна рибка, има една история за Бог и Соломон. И Бог дойде при Соломон и какво му каза? Аз като златната рибка не изпълнявам 3 желания. Аз искам да имаш ясен приоритет. Аз изпълнявам едно желание. И Соломон какво каза? Добре, Господи, това е много важно. Дай ми 2 седмици да мисля и ще се моля и ще ти кажа. Така ли направи Соломон? Соломон имаше ясен приоритет. Бог му каза, само един път те питам, изпълнявам едно желание. И Соломон каза веднага. Ако тази вечер дойде Господ при тебе и ти каже, имаш право на едно желание, какво ще бъде то? Имаш ли ясни приоритети? Преди малко казахме Божието царство, да бъда спасен. Нали това ни е на сърце? Да кажа, Господи, да бъда спасен. Не, това е само седно да поискаш чека, направо да поискаш парите. Господи, дай ми само резултата. Искам да ви кажа, не знам вие дали се подготвих, аз съм се подготвил. Чакам Господ някой път да дойде и ако не дойде, аз ще се опитвам да го направя без да ме пита, обаче ако Бог дойде и ми каже, имаш право на едно желание, искам да ви прочита моето желание. Не да се спася. То ще стане автоматично. Йоан, 17 глава, 4 стих. Исус говори на Отец. Аз те прославих на земята, като свърших делото, което ти ми даде да върша. Това искам аз да се случи. Един ден Бог ще попита мен, ще попита тебе, ще попита Аси, ще попита Генерална конференция, ще попита всички, какво става, как е. Съда, Божия съд. Нищо по-хубаво от това. Господи, с моя живот, скромен, малък живот, аз съм един обикновен човек. Но изпълних всичко, което ти ми каза, за да прославя Тебе. Спасението ли? Спасението е резултат. Спасението, Божието царство идва автоматично. Мои приятели, с цялото сърце, с цялата си любов. Това ви казвам. Ние нямаме нищо друго, какво да правим тази земя, освен да изпълним Неговата воля с цялото сърце. С мотив на любов. Не с мотив на страх, че Бог ще ни накаже, не с мотив на изгодата, защото да се спасим,
но защото обичаме Бога, защото първо Той възлюби нас. Обичах да ви кажа нещо за себе си, как това се случи с мене. Аз съм роден в адвентно семейство. Знаем, като се родят нашите дечица, от малки ги учим да се молят, да обичат Бога, с нас на църква, естествено. Цял живот това, комунизма, проблеми, глоби на баща ми, в събота не ходя на училище, после ме взеха в казармата, утре ще ви разкажа нещо за това, което ми се случи в казармата, това беше тогава задължително. Кръстих се с много любов и с много желание. Никой не ми каза да се кръщавам, нито родителите, нито пастора. Аз знаех, че това е най-хубавото нещо, това трябва да се направи. Вярвах в Бога, служих на църквата още много отрано. И винаги правех нещата с много любов, с много желание, но защото така трябва. Защото какво по-хубаво от това имате да се въртиш около църквата. Много рано, моята църква, понеже виждаше любовта ми да служа на всички, аз станах старейшина на 25-26 години. Старейшината толкова млад. Станах един от старейшините в моята църква. На 28 години, след приключване на комунизма, 89-та година, 89, казвате вие, нали? 89. 90-та година ме назначиха като пастор. Служих с голяма любов, с голямо желание, защото това е най-правилното нещо, което трябва да се направи. Напъвах да върша добри дела. Вие разбирате, аз бях фарисей. Да бъда добър пример на църквата си, където и да ходя, защото пастора трябва да бъде най-добрият пример. И сега ще ви призная, за първи път го казвам публично. Не бях щастлив. До край. Бях доволен, защото имаше резултати, църквата растеше, хората ме обичаха, аз обичах хората, но много пъти, когато оставах сам със себе си, аз знаех, че има нещо, което липсва. Нещо, което не е правилно. Защото аз правих нещата, защото така е редно. Мотива ми беше този. Бог това очаква. Ме прави го. Фарисейския начин. Сега се връща малко назад. 88 година. Това е една година преди перестройката, преди падането на комунизма. Аз бях тогава учител. И старейшина в църквата. Не знам дали не злоупотребявам с времето, но свършвам до 10 минути максимум. И участвах в една нелегална среща на старейшини, защото комунизма не позволяваше конференции и такива неща. Ръководството на църквата в България беше не избрано от църквата, а назначено от властта. Повече от 30 години ние не сме имали елекшън, не сме имали избори. И старейшините се събирахме да правим нещо за църквата, в полза на църквата, но там между старейшините точно този ден е бил и Юда, защото Юда е винаги навсякъде. Някой е дал целият списък с имената на тайните служби. И това събрание беше в неделя. Вие как казвате неделя? Защото неделя вие казвате седмица. Неделя. И в понеделник аз съм в училище и съм в клас и влиза една служителка и ми казва, викат те при директора, отивах при директора и там беше един служител от Държавна сигурност от тайните служби, който ме дръпна и ми каза, сега ти вчера си бил на някакво събрание, тайно, нелегално, и оттам започна една година, която беше една от най-трудните години в моя живот. Час по час, ден по ден, той ме викаше, ме разпитваха и постоянно ме заплашваха, жена ми беше бременна по това време, той ми казваше постоянно, нали не искаш някой да бъсне случайно женати и така нататък. И постоянно той искаше информация за църквата и аз му казах, ние нямаме никакви тайни, вие сте добре дошли и не правим нищо тайна на църквата, заповядай, ела да видиш какво правим, но той искаше да подпише, знаете, онези документи, за да сътруднича на тази власт и аз през цялото време отказвах цяла година. И в края той ме повика при един много висш шеф, от който всички треперяха от страх. Той беше чудовище. Той беше звяр. И на тази среща той показа, че е звяр. Наистина. Всички замръзваше кръвта им от този човек. Това беше една много трудна среща. Няма да ви разказвам детайли, но той направи всичко, за да постигне целта си. И в края аз му казах, аз знам, че записвате този разговор тук с вашите устройства. И искам ясно да ви кажа, че аз не мога да сътруднича на тази власт, аз няма да се занимавам повече с вас, това е последната ни среща. И така. Той пообясня. Там беше и този другия агент, който ме разработваше през цялото време. Бяхме тримата в един музей при заключени врати. Нямаше жива душа. Абсолютно изолирани от хората. Той пообясня, това е 88 година. Защо ви го разказвам? И на излизане
Излязохме не през официалния вход, а той ме закара в един асансьор, затворени врати, тримата. И влизаме в асансьора, обаче никой не натиска копчето, за да тръгне асансьора. Лифт. И както сме застанали, ще изляза да ви покажа, младшият агент е така, си държи в джоба нещо, по този начин, и никой не натиска копчето. И този шефа каза: някой от твоите хора знае ли, че си с нас на тази среща? И в този момент аз разбрах какво става. Защото ако никой не знаеше, че аз съм там, нали разбирате? Аз в този момент разбрах какво става. И в този момент ти нямаш време да се помолиш, нали? Нали няма време да се помолиш? Както Петър поточи и каза: Господи, спаси ме, само това беше. И това се запечата в моето съзнание. Аз имах време само да кажа две думи на Господа. Знаете ли какво казах? Не. Нещо от този род. Но казах: Господи, не сега. Господи, не сега. Знаех, че живота ми не е готов. Работих за църквата, обичах църквата с цялото си сърце, не живеех в някакъв съзнателен грях, да правя някакви тайни, лоши неща, но казах: Господи, не сега. Със сърцето чувствах, че не съм готов. И аз им казах истината, защото аз не крия от своето семейство. Казах: да, аз не крия от своето семейство. Моето семейство знае, че съм на среща с вас. И тогава шефа каза на по-младшия, му каза: не. И той извади ръката от джоба, натиснаха асансьора, излязах. Когато излязах вън, те останаха там да се разправят. По-късно, когато падна комунизма, един от тях дойде при мен и ми каза: беше планирано да те убием, този по-млад, другия почина, този по-младшия каза: тогава щяхме да те убием, какво стана, отърва се. Но тогава, когато излязох, казах: Господи, аз ще направя така, че когато следващия път ти решиш, каквото и да решиш за мен, аз да бъда готов. Аз повече няма да си играя на криеница и на този спорт. Добре, зле, добре, зле. Аз ще оправя всичко. Бог ми помогна. През годините преживях много неща. 15 години по-късно, 2003 година, започна едно страшно главоболие в главата ми, денонощно. Аз отидах на лекаря, лекаря каза: много работиш, много се уморяваш. То вече не беше така, аз работих много малко, обаче главоболието беше постоянно. Аз се молих: Господи, дай ми 15 минути почивка. Пиех с цели шепи обезболяващи, но главоболието беше страшно. Моята съпруга е медицинско лице и тя започна да ме наблюдава и тя видя, че правя някои неадекватни неща, нещо мозъка. И тя ме заведе на скенер, частен скенер, платихме. Когато направиха снимка на скенера, професора каза: имаш 3 часа живот. Много лош кръвоизлив, на много лошо място, и имаш 3 часа живот. И тогава знаете ли какво казах? Окей, Господи. Когато кажеш. През това време Бог беше направил нещо с мене. И аз знам за какво ви говоря. През това време Бог ме беше смирил. Бог ме беше помогнал да простя това, което не бях простил. Как? Добре, Господи, когато кажеш. Операцията беше успешна и, както виждате, живота продължи. Но моето желание към всички нас е да направим това, което знаем, че трябва да се направи, за да бъдем готови за онзи велик момент, защото на тази земя ние сме само веднъж. Искам да приключа и да ви кажа нещо за изобилния живот. Една хубава история. Един баща води своите 2 момчета на Луна парк. Как го казвате? Луна парк. Влизате, голяма опашка и това е последното, приключвам. И той плаща билета и те им закачат по една гривна. Знаете, като сте ходили на хотел All Inclusive или някъде друга, слагат една гривна. Да, халка, да, добре. Един бант на ръката. И пуска ги вътре. И бащата учил нещо да си чете или да прави и каза: ето, забавляйте се, момчета, ама Луна парка, вътре, влакчета, люлки, водни разни парзалки, всичко, огромно. И те ходили сега, гледат тази люлка, хората се забавляват: ох, колко е хубаво, колко е интересно. Отиват другата люлка: о, колко е приятно това, те се спускат и правят това нещо, ние правят това. Сега ако можехме да си платим да влезем на тая люлка, на оная люлка, ходят, гледат, обикалят, гледат. След 40 минути бащата иде да ги види как карат. Как е, добре ли? Какво правите, момчета? Много интересно, ако можехме и на тая люлка. Ало, ма вие до сега не се... Ама това означава: аз съм платил за всичко.
Ама момчета, това означава, че вие имате достъп до всяко забавление тук, до всеки сладолет, до всяко нещо. Приятели, за нас е платено много скъпо. Ние понякога гледаме отстрани, виждаме как пада късния дъжд върху някой друг и някой е щастлив в това духовен път. И казваме, колко хубаво изкуство. Гледаме някой има такова щастливо семейство. Гледаме как хората се променят. Бог казва, аз съм платил за всичко. Всичко е включено в цената и ти можеш да го направиш. Това е за тебе платено. Брати и сестри, нека да използваме тази прекрасна възможност, която Бог ни дава, докато има благодатно време. Моето пожелание към всички нас за тази вечер. Йоан 15 глава 16 стих. Не вие избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих, чуваш ли? Ти си определен. И ви определих да излезете в света. Не да стоите вкъщи на топло. Да излезете в света и да принасяте плод. И плодът ви да бъде такъв, как казва, траен, цялостен, казва траен на български. Бог иска от нас да дадем плод. Това е смисъл на нашия живот. Бог да ви благослови. Благодаря за вашето внимание. Най-изобилно благословение. Приятна почивка тази вечер. Утре елате пресни, за да чуем повече за това, какво Бог очаква от нас. Амин.